Добър вечер, уважаеми зрители. Започва част по България национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. Отдавна не сме правили предаване за българското изкуство, за големи български художници. И това, признавам се, така до някъде е моя грешка. Но все пак, мисля, че през годините, през които водя това предаване, никога не сме загърбвали нито литературата, нито изкуството. И в случая, така е хубаво да припомним за един голям български художник, който всъщност никога не се е отивал от този свят, ако се замислим. Това е Тома Трифоновски. Повод е тази новоизлязла книга, но и не само тя. Тя е с автор и съставител, госпожа Светлана Трифоновска. Добър вечер да я кажа. Добър вечер. Добър вечер и на вашите зрители. Светлана Трифоновска е познато име в българската журналистика, съпруга на Тома Трифоновски, негов съмишленик, човек, който така пази неговия завет, ако се изразим малко така по-гръмко, може би, но има за какво да се помисли, когато ще се опитаме в това предаване да проследим и живота, и най-вече творчеството на Тома Трифоновски, тъй като самото време е дава най-добрата оценка за смисъла на изкуството. Ето, виждаме, че за съжаление вече 7 години Тома Трифоновски той е между нас, но не е на този грешен свят. Обаче неговото изкуство не само, че не губи популярност, но напротив. Виждаме, че изложбите и премиерите предизвикат много голям интерес. Да. Така че аз ви поздравявам с тази книга и я препоръчвам горещо на нашите зрители. Това е една много талантливо изградена книга. Тя е своеобразен калейдоскоп, в който има спомени, различни настроения. Има едни свързващи текстове на самата госпожа Светлана Трифоновска, които дават така гръбнака на книгата, а всичко останало е от негови приятели, почитатели, дори може да се каже ученици, нали, да, преки или косвени. Ученици. Така че има и то не само от България, не само от София, но и от Плевен, където дълги години той живее, работи, от Враца, но и от целия свят. Тъй като самия живот на Тома Трифоновски не случайно е наричан художника Комита, също така и принца на изкуството, а пък Василен Васевски, един така от неговите последователи и приятели от по-младата генерация, го нарича благородник. И мисля, че самата осанка на Тома Трифоновски говори за един духовен аристократ, който просто самото му лице говори достатъчно много. Но аз ви поздравявам с книгата и с всичко, което правите. И с фондацията, разбира се. Много ти благодаря за оценката, защото такъв човек като тебе е много важна. Само искам да допълня, че тази година се навършват 80 години от рождението на Томата. И всъщност това беше крайният момент, в който книгата трябваше да излезе. Слава Богу, успяхме всички. А фондацията, да, благодаря. Тя практически в тази фондация не е влязла една стотинка, но поне ни помага да издаваме книги, изложби. Да, дай Боже, да, пък да влязат някакви средства. А да, за да можем, например, филм да направим. Да, а може и за някой друг художник, и не само разбира художник. Разбира се, самият Тома Трифоновски е така емблематично явление в изкуството, но същевременно неговия живот е нещо изключително драматично, интересно, дори трагично на моменти. И въпреки всичко, един много здрав български дух, един така непоколебим български оптимизъм, нали, да, той личи от неговите картини, които са изключително оригинални. И най-вече тук един от авторите в книгата казва, че той е човек, който не говори против другите. Нещо, което може би трябва да не стане национална черта, тъй като ние много обичаме да се удумваме, да се търсим кусурите. Вярно е, Томата беше човек, който не говореше против колегите си. Напротив, много често, когато идваха от дома колекционери и се вслушваха в това, което той казва, защото той даваше една обективна, наистина емоционална оценка за определени художници, но по принцип търсеше най-доброто. И също така, ако някой не му харесваше, предпочиташе да замълчи. Да. Значи аз пропуснах да кажа, че самата книга Томата така има подзаглавен сборник от живи спомени за художника Тома Трифоновски. Ето и така да ви я покажа. И наистина това са живи спомени. Тук няма някакво такова минорно настроение. Напротив, всичко звучи така много свежо, много оптимистично, с много дълбока мисловност, разбира се. И това показва, че един човек, когато му е, така да се каже, орисан на безсмъртие. Нека да не звучи патетично, но е точно така. Нали? Той просто продължава да не само в паметта на другите, продължава да присъства невидимо или видимо с своите творби. Но другото нещо, което така ни дава повод да се обърнем към Тома Трифоновски, това е
живота на нашите сънародници, на българите в Егейска Македония. Един район, който, за съжаление, е така много слабо обгрижван от съвременна България. Значи за Република Македония ние се опитваме да правим нещо къде добре, къде не толкова добре. Най-лошото е, че не сме последователни. Дай Боже, сега с идеята да се сключи на 2 август или на 3 август, вече се чуват какви ли не мнения, един такъв договор. Аз това апелирам към нашите управляващи да има последователност, да има някаква система, а не да бъде на приливи и на отливи, както виждаме през тези последни близо 30 години. Но за Егейска Македония сме в много голям дълг и дълги години това така беше обяснявано от наши дипломати, от всякакви звани и самозвани капацитети, да не се да сърди Гърция, да влезем в Европейския съюз. Ние вече 10 години сме в Европейския съюз, а за нашите сънародници в Егейска Македония на практика сме ги изоставили на попълзновенията на скопската пропаганда. Самия Никола Груевски, нали, лицето, което в най-голяма степен олицетворява съвременния антибългаризъм в Македония, е от този район. Те, че от друга страна имаме хора като Тома Трифоновски, които да речем, когато един път се обръщат с него към гръцко име, той излиза така от обичайната си удовесеност и готов да се бие с... Да, това е в спомена на Георги Шапкаров. Да, много интересно също, да? Да. Така че има по време на гръцката гражданска война, всъщност големите потърпевши са именно българите. И Тома Трифоновски е едно от тези над 20 000 деца, които на практика са принудени, са изведени от тази българска земя и пръснати по други държави. Да, има. Аз всъщност съм слушала и Томата, и негови роднини, и негови приятели. Предполагам, ти много добре знаеш как те като се съберат, започват само за това да говорят, да пеят, да. И след това всички започват да плачат. Но това, което лично мен ме впечатли в един момент, това, което аз осъзнах е, че пращайки ги в тези детски домове, всъщност, точно там е било мястото, където са започнали да ги манипулират и да ги обезбългаряват. Че са македонци, че да, са гърци. Да, че са македонци. Да. Те всъщност са учили македонска история. Това е децата бегалци, както ние са Скопи, или децата бежанци. Значи, ние се говорихме с Светлана Трифоновска, че днес се говори за бежанци, за какво ние не познаваме собствената си история, то тук от най-близкото минало, нали? Нашите бежанци. Да, нашите бежанци, и то наши бежанци, които са дори самата България много често не проявява никакво отношение, комунистическата власт към тях, и те заминават за Унгария, за Чехия, за Полша. А всъщност много от тях са били там, в Унгария, Чехия и Полша, и там са останали да живеят. Аз мисля, че България дължи първо много голяма обич, и не само България, а целият свят дължи обич и любов към тези деца, защото всъщност те са жертва на една политическа идея, която всъщност е антибългарска. И то кървава гражданска война, в която... Да. Основната жертва са всъщност българите от Егейска Македония. Основната жертва са българите, но истината, те са жертва на македонизма. Гръцки деца. Да, истината е, че много гръцки деца са участвали, но всъщност тези гръцки деца са изпратени в България. А нито едно българско дете с етнически происход не е пращано в България, да не а навсякъде на друго място. Да, оправданието е, че границата е минавала така, било е по-лесно да минат през Македония, да ги пратят в Чехия, но всъщност те заобикалят, пращат ги в Румъния, пращат ги в Чехия, пращат ги в Унгария. Никой не е бил тук, защото ще разбере каква е истината. Това е мое лично мнение. Да кажем мнение. Няколко думи за неговото родно село. Вие сте ходили там. Да. Да. Дреничево или даже и Драничево, според там местния диалект? Ами аз го знам като Драничево. Да. Въпреки, че на много места се среща Драничево, чула съм го Драничево и мисля, че е Драничево. И тук е неговите роднини на Томата казват Драничево. Да. Да. Това е едно прекрасно малко село. Тук между тези хора има роднини 100% на Тома Трифоновски. Ами да, аз честно казвам, тук не мога да видя, но при всички положения. То е много малко село и там почти всички са роднини. Това са снимки от събития тук през последните години от сайта на община Нестрам или Несторио. Несторио. Да. Всъщност това е едно от костовските села. Те са с чисто българско население. Даже в смисъл в, да речем, Димитър Мишев казва, че има 200 примерно семейства българи християни и 20 семейства българи мухамедани. Даже и мюсюлманите пак са българи, а не са албанци или някакви други. Да, макар, че той е на границата между вече българската и албанската. Там така, точно са да. Основно, местното население са православни. Да, и са дълги. Ето това е в Костур.
едно вековно дърво. Всъщност, Томата все пак две години преди да си отиде от този свят успя да посети, край, родното си село. Да, не всички са могли. Това просто беше невероятно. Майка му, например, само веднъж успява да отиде. И то защото един от гръцките посланици обичал живопис. И не си спомням дали Боян Радев или един от неговите приятели художници беше успял така да направи, че той да получи картина и съответно майка му да замине и тя два месеца успя да остане там. И Томата тогава казваше: майка, най-накрая разбра, че аз съм добър художник и че не е толкова лошо да си художник. Да. Защото по-късно го беше питала: Томе, този посланник гръцкия сега не обича ли картини? Това е много, много така... От друга страна е много тъжно, много защото... Много е тъжно, но е много човешко. Ние правихме изкуството пробива навсякъде. С писателката Весела Ляхова, пак за района, който е малко по-източно, така, нали, за драма, за сяда и т.н. Тогава стана дума за хора, които не са пускани съзнателно години наред от самите гръцки власти, тъй като могат да потърсят права, имуществени, някакви други пък и да се затъмнява така картината на българското присъствие. Ами да, почти всички. Доминация даже. Доколкото знам, много трудно са стигали хората. Поне съм слушала това, което, нали, като са идвали от дома и сме разговаряли, почти невъзможно да отидеш да посетиш родния си край. Чак след влизането ни в Европейския съюз това стана възможно и не представляваше проблем. И дори тогава Томата успя да си извади кръщелното свидетелство. До тогава той нямаше. Да. И не го взе той, а един роднина, който имаше приятели в общината и му го дадоха. Ние сме правили предаване... Да, имотите също имат значение. Помнят нашите зрители за професор Благоевски Клифов, също от Костровския край, да, който дори около смъртта му има, да не кажем, мистерия, ами даже така, вероятно, някакво престъпление. Тъй, че ние трябва да си пазим населението там, да се грижим за него като държава, като гражданско общество. Тъй, че ето, виждаме какви драматични случаи има в нашата история с тези деца бежанци. Примерно в Македония има огромна литература на тая тема. Правят им някакви срещи. И това е чисто човешка страна, но винаги се в антибългарски дух се манипулира всичко. Ами да, в антибългарски дух. И освен това, аз мисля, че днешните настроения на Скопие срещу България основно ги поддържат точно тези деца бегалци, защото по този начин те са били възпитавани. И те са основната интелигенция в Скопие, тъй като те са получили много добро образование. Всички от тях са получили блестящо образование и са с позиции. И това трябва да се каже в България. Хората трябва да го знаят, защото тези, които са се върнали тук, имат деца. Много от тях вече имат внуци. И те трябва да знаят какви са техните корени. Ние трябва да припомним някои така от емблематичните лица на тая категория българи, които са били в тази тъжна група на децата бежанци или бегалци, както казват Скопие. Значи става дума за Христофор Завела, за Любка Рондова, Бог да я прости, Михалис Гарудис, който е с гръцки, нали, той мисля, че етнически гръцки. Май е с български, доколкото, или поне с смесен. Така ами аз не знам. Има различни. Да. Но в крайна сметка той има така изграден като български художник. Той затова е в Гърция на практика. Да, и никога не е, не е оспорвал така българската си същност, културния си код на българин, нали, на български художник. Да, това са хората, които са в културата. Така, но че... има много инженери, има много архитекти, много известни имена. Самия Благоевски Клифов, който споменахме преди малко. Не? Значи тази категория, основната част от тези деца бегалци са главно в Република Македония, но виждаме, че има емблематични лица и в България. Имаме обаче един зрител. Заповядайте, слушаме ви. Да, слушаме ви. Слушаме ви. Загуби се връзката. Ало? Да, заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер и на вашата гостинка. Да. Аз понеже искам един страничен въпрос да ви задам, понеже минаха 180 години от рождението на Апостола, искам да ви попитам за Димитър Обши. Той заедно с Левски ли е екзекутиран? Къде е погребан? И въобще с тая личност нищо не се казва в историята. Да, обаче все пак разбирам, темата ни е друга, само ще ви кажа накратко, че той е екзекутиран 10 дни преди Левски и гроба му също не е известен. Димитър Обши се нуждае от определена преоценка и аз също споделям. Нека да чуем следващия зрител. Слушаме ви. Заповядайте.
Слушаме ви. Добър вечер. Стаменов от София съм. Да? Интересуват ме два въпроса, искам да задам. Първо, по някакъв начин България присъства ли сред това свое малцинство в Северна Гърция? Медии някакви изобщо български гледат ли се там? Защото това е най-пряката връзка с нашите съотечественици в 21 век. Да, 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 абсолютно сте прав. Да. И изобщо нещо предприема ли българската държава за тези хора в момента? Една единствена стъпка дори предприема ли? Значи, аз не мога да ви отговоря от името на българската държава, но аз с, заедно с режисьора Коста Чакъров правихме един филм за цар Самуил и обикаляхме и Лерин и Лутраки или Пожарска баня. Нали? Значи в момента има голям пробив, там хората все по-свободно говорят на български, да са тия, които са запазили езика, тъй като младите поколения, голяма част от тях не го знаят, но чувства се отсъствието на, на България и се чувства присъствието на Македония, манипулацията и, на, най-вече на Македония. Значи вино, жито, тази организация. Български медии местни там реално погледнато няма. А вече българска телевизия, сателитна, нали, се гледа вероятно, но... Аз не знам дали се гледа българска сателитна телевизия. 2008 година не се гледаше такава телевизия. 2008, да. Истината е, че децата, потомците на хората, които са останали там, не знаят български език и не мислят, че имат и българско самосъзнание. Да, да, да. Те имат самосъзнание на някакви местни хора. Ентопи, местни хора. Да, местни хора, които в корените си имат гени на някакви славянски. Те всъщност въобще не си дават сметка за какво става дума. Но някакъв но много интересен... Но те не разбират и спора между България и Македония. За тях българи и македонци едно и също. Или поне, да. Да, те не го разбират, но всъщност да. Всъщност те по-скоро го разбират. Интересното е, че там нещата се обръщат след като Македония, нали, да. Заради името на Македония. И тогава местните хора ни разказаха, че всъщност Гърция от този момент нататък е започнала да... Всъщност се признава, че става дума за български език, че, това са, че те самите са българи, защото по този начин тя защитава собствената си история и държава. Имаше така, че има случаи, някакво размразяване да, поради Македония. Да, обаче, но нещата са почти има безвъзвратно какво да се прави. Загубени. Българската държава наистина трябва да бъде много активна. Там и особено нашите дипломати. И въобще... и най-вече да се възстановят тези връзки. Ето, виждате, вече е възможно да се отиде пред роднини, да се възстановят... Човешките връзки възстановят, не са всичко друго. Да, вече, слава Богу, е възможно. И това са едни много топли българи, които са запазили... просто поради стечение на обстоятелствата са запазили много характерни български обичаи и отношения да, да, между да. Хората. Значи Илинденското въстание, Илинденско-Преображенското, така стана, че го отбелязваме както винаги и на 20 юли и на 2 август. Нали? Но ето това е начин, още веднъж не да сега да говорим за него. Именно това беше най-борбения край. И то не случайно. Костурския край, въобще е южната част. Тъй, че там беше битолския революционен окръг. Той беше гръбнака на въстанието. И то се чувства и в мисленето на Тома Трифоновски и в цялата мисленето му същност. Мисленето на тези да. Хора. Нека да скажем сега. Пак имаме. Да, слушаме ви. Заповядайте. Слушаме ви. Аз предлагам на колегите да пускат картини на Тома Трифоновски през това време. Все пак, за да видите за какво изкуство става дума. Слушаме ви. Да. Добър вечер. Добър вечер. Тази вечер засягахте много така интересна тема. Но господин Павлов, защо нищо не се прави? Говоря, нали, след 10 ноември много художници така да се правят картини за историята на България, защото знаете, че една голяма част нали, от тези велики художници именно са родени в пределите на днешна Македония. Така, да. И благодарение на тях нали, така става известна българската история. А колкото господин Павлов за нали, нашите събрати в Егейска Македония, тук говоря, нали, в Беломорска Тракия. Така, да, Южна България, казвам аз така, в мой стил. Знаете, господин Павлов, там е много жестока. От една страна гръцката пропаганда, да, от друга страна турската пропаганда. Турската, особено във вашия район, от Южна от Ивайловград. Аз с очите съм го виждал. Аз познавам един велик художник в Комотини. Човека го е страх да говори на български. До такава степен са наплашени и така нататък. Но тук трябва да се намеси и българската държава, да може да бъде нали, популяризирана нашата култура, да има такива българо-гръцки срещи и така нататък. За съжаление,
все още жестока гръцка пропаганда. Всичко добро. Тя държавата рано или късно ще почне да действа и вече го прави малко или много, защото тия 20 и няколко години след 10 ноември има пробив. Сега не може да бъдем абсолютно черногледи. Но трябва и гражданското общество. Нашите интелектуалци, които плачат на чуж гроб, както би казал Ботев, ами как един път не са с Хелзинския комитет не се заинтересувал тези нарушения, нали, на правата на българи в Егейска Македония, въобще всякакви други. Спомнете се за паметника на цар Самуил, каква истерия се изля, нали, как ще има паметник на български цар. А може да има на съветската армия и на кого ли не. Нали? Да, точно така. Аз не мисля, че въобще проблемът на българските бежанци е проблем на Хелзинския комитет. Аз дори не знам дали знаят. За тези пречки, които прави, да речем, е правила гръцката страна и продължава да ги прави в една или друга. Да, ти си много деликатен. Да. Освен това, мисля, че голяма част от пресата, малцина са журналистите, които са наясно с тези проблеми. Сега, вие сте журналисти, много добре знаете, че там има абсолютно, да не кажа невежество, ама вече го казах, има неразбиране изобщо за какво става дума. Аз за това в едно интервю бях казал, съжалявам се, емоциям, че трябва да се ограмоти целият елит на тема Македония, тъй като част от нашия елит, нали, от някои политически окраски, той нищо не знае на тая тема. Може ли депутат да каже, че в Македония имало български и сръбски интереси? Доживяхме български депутат да защитава някакви сръбски интереси. Нали? Къде това население в Македония. Това се случва много отдавна, но сега няма смисъл. И то го казва депутат от Кюстендил на всичкото отгоре, дето би трябвало да е наясно с нещата. Да. Сега да кажем, да се върнем към живота на Тома Трифоновски. Значи той в Унгария има щастието да учи все пак при добри учители. Да, той всъщност след като напуска Чехия, Чехословакия тогава все още. Чехословакия, да. Той напуска Чехословакия заедно с по-голямата си сестра Ели. Защото всъщност неговия дядо успява да събере семейството и родителите му... Като минава през Америка за по-направо. Не, това е другия дядо, който е бил в Америка. Да. Става дума за дядо Колю, на когото са казвали Колю Българията. Той е бил твърдо с българско самосъзнание, защото по това време, нали, знаете, едните са били македонски. Значи по време на гражданската война има жестока обработка, че тези хора са македонци. Нали? Да, но той е бил с твърдо българско самосъзнание. Така, той успява да събере семейството в Унгария, където голяма част от партизаните и децата от гражданската война са били настанени в Белоянис. И всъщност там са били майка му, баща му, там се ражда най-малката му сестричка Томата, има 4 сестри, живи и здрави, слава Богу. И фактически той е трябвало да завърши там средното си образование, след което семейството да реши дали да се върне дали да дойде в България или да отиде в Скопие. И Томата, там е учил един от неговите най-големи приятели Яни Митровски, надявам се да ни гледа, той е просто един изключителен човек. Двамата са учили заедно в техникум, но Томата там попада на българи, български градинари, които му дават да чете стиховете на Ботев. И фактически той там постепенно започва да изгражда българското си мислене. Между другото попада и на български момчета, които учат в художествената академия. И като виждат как рисува, те го водят при Ендре Домановски, професор по живопис, и всъщност Томата е ходил там на уроци и Ендре Домановски му е казал: завършваш и те приемам. Там кандидат студентските изпити не са били като в нашата академия. Нали, тук по традиция се кандидатства дълго, напоително, специално. Аз се опитвам да намеря една негова детска снимка, където е с едно партизанско кепе, обаче в момента не мога да я намеря. А тя е в по-задната част. Някъде по-назад. Аз понеже четох книгата напред и назад, не знам колко пъти вече, почнах да се дезориентирам. Но ето тук пак с такива семейни снимки. Това е на Христо Христов, Устоите на света. Един изключително трогателен и много така хубав материал. Много хубав материал, той е негов племенник. Той е оформител на книгата. Той е всъщност художник и иллюстрация. Вуйчето, нали? Така е, да. Вуйчето. Да, Вуйчето. Да. А неговия брат, Светослав Христов, той пък е скулптор. Той е доцент в академията, художествената академия в момента. Той направи негова глава още при живе и автор на паметната плоча, която е изключително интересна и нетрадиционна в стил Тома Трифоновски. Да. Неговата паметна плоча всъщност представлява един натюрморт.
Ние ще се връщаме пак към, така, към по-ранните години и вече към зрелите години на Тома Трифоновски, но може би още от сега да кажем за тези изложби в България и в чужбина. Значи той така се налага като едно от най-знаковите български имена. За съжаление, нашето общество е неблагодарно към големите си творци и ги открива много често вече, когато са в по-добрия свят. Дали, макар че при него още... Не, аз не мисля, че Томата... Той в никакъв случай при живе не е страдал от... Разбира се, пренебе... да. Като изключим 90-те години, когато като цяло хората на изкуството и на художниците тогава, бяха пренебрегнати. Да. Не само художници, и целият културен живот. Но всъщност те ще се появят малко по-късно тези картини. Ето, нали, започват те, които са с, нали, чисто така българския характер. Томата е от... Заедно с Атанас Аранов. Да, да. Те много често имате е заедно. Кукуш, да, да. Да, от Кукуш. Да, те имат и даже много общо в начина на изображение. Един гениален български художник. Всъщност те са тези, които са започнали, обърнали са се към българската икона, към нашето към църковната живопис като стилистика, защото... Да, тук Христо Христов това... казва, че той да. Не само той, че няма по-добър познавач на иконата, в духа на иконата. Не, на... Като художник. Да, да, да. Да, като художник. Защото предполагам, че има изкуствоведи, които са по-добри познавачи. Изкуствоведи става дума на това, което... Като усещане. Усещане той... Да. Когато са споровете за и против иконите, аз като византолог все пак да кажа, Йоан Дамаскин, свети Йоан Дамаскин казва, че не е важно това, което е духа на... там използва Платоновата, нали, да, да, теория, да. Но това е истината. Нали? Това е истината, да. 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 Всъщност това е в основата на неговото творчество. И той така започва. Даже след малко ще се появи една от по-ранните му работи. Това е Македонско хоро. Тя е притежание на Националната галерия. Една огромна работа, която много трудно да бъде извадена и да бъде изложена в експозиция, нали, така, каквато беше сега на 30 март. След това мисля, че имаше един Груздобер, тя пак е в Националната галерия. Но, нали, това е една част от неговото творчество, една посока. Томата е много характерен със своите женски портрети, голи тела и натюрморти. И космическите, нали, вношения, които той е просто... Да. Това е на така Димитър Груздамов. Напомня ми на поета Иван Методиев, който, имаше, който също е между другото с корени от Дойранския край. От, да. Не, от Дебърския край. Нали, пак с така някакво особено усещане за човека и космоса като едно цяло. Да, това е негови последен автопортрет. Всъщност, нали, това е фрагмент от него. Тази работа мисля, че е в галерията в Плевен. Така, значи Томата има във всички... Плевенския му период е много така основен. Да, много основен. Много... Да, той е много интересен плевенския му период. Значи той има във всички музеи в страната картини. В много частни колекционери, сред които са Боян Радев. Боян Радев може би около 70 негови работи притежава от различни периоди. Той даже последните години си купуваше периодично работи, просто искаше да си има от негова колекция. А тук е колекционер, нали, не от Димитър Инджов. Не от мащаба, може би, но така като възможности, но Камен Васевски, бащата на Василен, пък казва, Камен Васевски, още жалея за тази картина. Да, да, е, да, той да и журналист. Тази той журналист знае как и да го поднесе. Той също имаше много сериозна колекция и предполагам, че продължава да си има. И то не само от Томата. Да, да, разбира се. Димитър Инджов притежава много негови работи. Той също има материал в книгата. Един от големите български колекционери. И Томата има, между другото, една много сериозна част от неговото творчество е в Кипър. Да. Там има страхотни работи. Може би над 100 работи притежават кипърски колекционери. Той няколко пъти прави там изложби с много голям успех и много сериозни работи. Но все пак... Аз съм бил, макар и за няколко месеца в Кипър. Значи, Кипър, самите кипърци са един симпатичен, симпатична част от гръцкия народ. Не, че имам против някакви народи, но те са по-патили като нас, такива по-страдали. От друга страна, там българско изкуство. Гледал съм квартет Димов като свири в Кипър. Нали? Те просто са хора, които така благородно признават, нали, нашето... Голяма част от тяхната интелигенция е възпитана в България. България, точно така. Да, това е специално за тези изложби. Те са правени в галерията Кавкаридис. Това е едно семейство от археолог и от художник, които са завършили в академията и съответно в университета. Само да чуем един зрител, ще продължим. Слушаме ви, заповядайте. Слушаме ви.
Ало? Да, заповядайте. Господин Павлов. Да? Обаждаме се от Плевен. Много тъкмо на време, да. Слушаме ви. От неговите приятели, безбройни, които имаше тук в град Плевен, и също съм от този край. Моля да се представите, все пак да се представите. Да. Васил Димитров съм. Да. Васил Димитров. Роден съм в едно съседно село до Граничево. Mm-hmm. В това село също имам роднини и сега. И вие сте от тази вълна на хора? Точно така. Само че ние дойдохме направо в България. Докато голяма група от момчета и момичета заминаха по тези страни, Албания, там Румъния, да. Аз имам роднини, които живеят все още там. И в Унгария, и в Румъния имам братовчеди първи, и в Скопия също имам от тази вълна, които са... А държате връзки с тях? Да. Освен това, ние се познаваме добре с Томата. Да. Още той като следваше в София, аз учих също в София, само че друга специалност. И общувахме много тук в град Плевен. Имаше един клуб на гръцките политимигранти. Да. Там ходехме да играем и събирахме се така. Но нашето съзнание си беше абсолютно българско. Естествено, да. Само съзнание, да. Така че имам много прекрасни спомени от този човек, който високо цена и уважавам. И съжалявам, че така си отиде малко рано. В неговите картини аз, как да ви кажа, просто съм възхитен. Много съм възхитен от неговото творчество. И като човек беше много добър. И като човек готов да помогне. Да. То това във всички тук спомени се вижда неговата невероятна отзивчивост. Да. Сърдечно ви благодаря. Това беше много хубаво. От кое село сте вие? Село Желегоже Костовско. Много да. Близко до Дърничево. Да. Или сега гръцкото име е Пендаващо. То тук имаше един спомен, между другото, за някъде. За Желегоже. Да. То не само, просто беше споменато, да, нали да. Си спомням точно. Мисля, че от Коста Влахов е. От Коста Влахов, да. От да. Коста Влахов. Аз ще ви моля да разкажете това, за което това, Коста да. Влахов споделя тук в... Сега ние не можем да разкажем цялата книга, но тази книга, между другото, тя е много добра основа, може да бъде за някакъв филм или даже, ако щете, и за сериал. Само че, за съжаление, у нас все още... Може да се намери някой да даде пари. Не, при нас се натрапват турски сериали и какви ли не да. Други неща. Докато виждаме каква автентична значи живота на един такъв епохален художник, при това така преплетен с съдбата на тези български земи, които по злата участ на историята останаха извън стената. За Коста Влахов, понеже ме попитахте... Значи това всъщност бих казала, че са два материалите от него, защото единият материал е, може да се каже, че е фундаментален по отношение на това, което се е случвало по време на гражданската война и той го написа специално за да обясни за какво става дума. И много като добре го обяснил. Да, в България много малко се знае на тая тема. Не се знае. Хората не знаят и то хора образовани и интелигентни просто не знаят за какво става дума. За тях това е... Аз като започна да им разказвам за тази книга и за живота на Томата, те дори не допускат, че всичкото това се е случвало с българи. А то се е случило, да. Се е случило. То не се е случило само с Томата. Това с цели семейства, половината квартал... 20 000 деца са само децата, да не говорим за другите бежанци. Според Коста Влахов са 28 000. Да, според някои оценки са 25-28 000, да. 28 000, сега аз не знам. Има ги данните и 20 000, и 28 000 в книгата. В крайна сметка, може би някога историята ще каже колко са били тези деца.
Но е много, много добре написан този материал. Включително той обяснява защо едната част от хората там са станали партизани и всъщност са били на страна, са комунисти. Значи, а другата защо са... Не точно комунисти, защото искат свобода и това е начинът да я получат. Той точно това казва. Той в книгата на Благой Шклифов, която представяхме на Кол Вода, пиехме, там точно това се вижда. Нали? Да. А той всъщност... Само да чуем един зрител, извинявам се. Да. Слушаме ви, добре, аз понеже нямам... Заповядайте. Слушаме ви. Алло. Да? Моите почитания, госпожа Трифоновска. Благодаря. Моите почитания, господин професор. Чувате ли ме добре? Да, чуваме ви, заповядайте. Благодаря от сърце. Госпожа Трифоновска, аз съм по майка от Царивруд и по... Баща от Охри. И едно от кирийните ми образования и архитектура. А кога евентуално и къде мога на маестро Тома Трифоновски да видя творбите? Това е към вас, а след това е към господин професора. Да. Ами, вижте сега, имаше изложба много голяма. Тя беше открита на 30 март в галерията на Министерство на културата. И тя беше по случай 80 годишнината от рождението на Тома Трифоновски. Но негови картини може да видите в Националната галерия. Може да видите в Софийска градска галерия. В Плевенската галерия. Да. Предстои, сега не е уточнена датата, но в Плевен така ли, че трябва да направим изложба. И това ще стане до края на годината. Така че ако можете да дойдете в Плевен, където все пак ще има поне едно 50 работи. Плевенската галерия притежава около 30 работи. Ние също имаме у дома малка колекция, но тя е от най-късните му. Да, да. Има една-две, нали? Има един мой портрет, ето, който е по-ранен. Ето в Кипър, примерно, казвате, има в толкова много. В Кипър има много, да. Не, в цяла България има... При Боян Радев, да не говорим. Да, всъщност тези картини, които преди малко ги показваха, голяма част притежание на Боян Радев. Той просто си даде колекцията. Да, да. Защото беше по-лесно да организираме от частно лице, отколкото да ходим по музеите. С всички институции и музеи, да. Но имаше 2012 година също много голяма изложба. Тя беше в Софийска градска галерия с музейни работи. Но до края на годината ще има изложба при всички положения в Плевен. И ако има такъв интерес, ще направим още една изложба и в София. Аз казвам, че такава трябва да има. Има къде. Такава трябва да има и в Скопия. Тъй като, значи, да, като ще има сближение между България и Македония, дай Боже да има, то такива културни проекти, такива инициативи, те ще... Примерно Светлина Русев, с когото Тома Трифоновски е в много близки отношения. Да. Мен ми са ми разказвали, разказвал ми го Симеон Симев, един от най-така твърдите българи в Македония. Отиват, прави Александър Иванов, като беше посланник, прави изложба на Светлина Русев. Идват старите титовски комунистически, да, викат, по-много добър, той е българин от мен, нали? Те викат, бяха просто... Ма те имат също матидани. Много добра школа. Те имат, разбира се, но просто българската школа е... Да. Далеч по-добре. Ето, Тома Трифоновски е един феномен, който свързва на практика цялата българска нация, нали? Включително и Егейска Македония. Ето, да, много хубав въпрос. И това, което казахте за Скопие, там толкова роднини и приятели има. Май ще трябва да организираме и там. Но трябва и представяне на книгата. Не знам как ще погледнат на книгата. Ами да гледат както е истината. Ами не? Да, в крайна сметка, това е истината от тази гледна точка. Да, слушаме ви, заповядайте. Слушаме ви. Обаждам се от Павликини. Да, заповядайте. Господин Павлов, с голямо удоволствие искам да споделя моите впечатления от този край. Аз само преди 2 месеца бях там. И мога да ви кажа първо, че той е много живописен. Първо за географското му разположение. От северен Иджи, Каймак Чалан. Съвсем близо. На запад се намира прохода Кирли Дервен. Това е доктор Гадавалов, нали, по гласа го познах. Където сърбите успяха да спрат българската войска в нейния поход и нейното настъпление на запад от Лерин. Може ли само за секунда? Значи, доктор Анастас Гадавалов познава района, може би, по-добре от местните хора, макар че го правим така от обич към българската история. Въобще, към... Да, слушаме ви. Така, на юг селото е ориентирано амфитеатрално. Да. И под него се намира остров като езеро. Живописно езеро, на другия бряг на езерото се намира село Остров. Адниса сега на гръцки, но да, с български. А там е имало някакви геофизически промени, при които брегът на
цяло острова е потънал и останал. Не са геофизически, а правят, значи правят една напоителна система и по този начин част от водата не е тектонична или някаква причина, е човешка намеса. Това са верига от езера, да, като Гердан, едно от което е островското, до него е Петърското. Петърското е висок, където са се водили сраженията на българската армия, дели двете езера. Да. Сил Васил Горничево, българският език на по-възрастното население, запазен на едно добро ниво, но неговите етнографски и политически връзки с България са нищожни, така е, да, бих казал. Но запазен е богат снимков материал от село Горничево от Първата световна война, които са направени снимки от сръбски и от френски военни лица. А в Пътеле бяхте ли, докторе? Докторе, бяхте ли в Пътеле, в Агиос Пантелеймонов? Пътеле е изключително интересно, да, живописен път. Стръмя води от село Горничево на юг покрай ридовите на Рида, който дели островското и Петърското езеро, слиза се долу в ниското и се обикаля Петърското езеро, минава се през общинския център Суровичево, който е дал много национални герои. Да, точно така, да. И после се завива на север към историческото село Пътеле. А пък Островско или днешната Адница е столица на България при Петър Делян. Тоест, нали, там е лагера на български цар, на Петър Делян. Благодаря на доктор Гаравалов. Виждате, че има хора, които познават нещата. Нали, докато има хора като доктор Гаравалов и не само като него, да, като всички, които се обадиха, виждаме, че каузата не е загубена. И... Не е загубена. А в Костур ходили ли сте? Или той само, че връзката... А ходил е, разбира се. Доктор Гаравалов е ходил навсякъде. Костур е един много добър познаваш на нещата. Да. Значи да продължим нататък. Сега малко е хаотичен разговор, драги зрители, но нека да самите картини да говорят. Това е може би най-важното. Как се приема неговото изкуство в, така, в чужбина? Имаше и такива... Ами, Томата много добре е прият в... Да, много добре знам, е прият в чужбина. Той има, да. Той има изложби в Италия. Всъщност той има по-скоро участие в Италия. Самия той... И то без самия той да бил експанзивен. Да, значи времената бяха тогава такива. Не можеше... Аз доколкото знам, аз не съм го познавала тогава, но той е трябвало да бъде на някаква специализация в Италия. Дори е започнал да учи италиански, обаче заминава някакъв друг. И за компенсация го пращат в Москва, но да, там са били заедно с Ули Сеферов. Да, там са с Леман Сеферов. Там са били с Ули Сеферов и след това се връщат и правят една невероятна изложба Москва-Москва на булевард Руски. Която всъщност е може би една от първите им, тя по-младежка изложба, да, с страхотен успех. Но то в тези години пък имаше един много голям страна, дух. Но няма където да няма Томата картини. Дори има места, където сигурно не знаем, че има. Да, вероятно с тези колекционери, частни галерии, частни притежания. Спомням си, преди време дойде в къщи една жена и каза, знаете ли, аз видях в Швеция на Томата картини, еди къде си. Ние дори не знаехме, че са занесени там. Значи, Димитър Грозданов казва нещо, което е много важно. Тома Трифоновски и Атанас Еранов работеха с манера на средовековното изкуство. Абстрактен фон, който включва космически заряд. Голите тела на Томата имаха еротика, но не и вулгарност. Те звучаха като икони, както и натюрмортите му. Те носят смисъл, който ги издига над ежедневието, над времето, в което живеем. Всъщност, те са извън времето, ако се замислим. Да, така е. Много хубаво е. Много хубаво го е казал, да. И много вярно, разбира се. Те имат много... Те бяха много близки. Последните години нямаше как да се вижда толкова често, но много добро приятелство. Той много интересни неща разказваше за Томата, че всъщност на един пленер в Родопите... Точно Томата го е накарал да започне да рисува, въпреки че той там е бил като изкуствовед. Да, и Томата ми каза, я тук вместо да ми говориш, вземи това платно, и вместо да мечтаеш да рисуваш, вземи платното и направи нещо. Има няколко много хубави етюда в тази книга на художници от по-младата генерация и там за дъха на...
ако щете, на платната, на туткала, на боите. Нали? Това е много интересно, особено за Плевен. Може би там най-свежи спомени има така на хора, които са ходили един вид като... Не, и за Враца. И за Враца също, има, например, на Димитър Стойков. Извинявам се на един зрител, че изпуснахме неговото обаждане, но да опита пак. Имаме всъщност и не чак толкова много време. Ето на Невена Трифоновска обаче да кажем за това салто Морталия и шестия език. Невена Трифоновска е нашата дъщеря. Да, разбира се, естествено. Да, това е един много интересен разказ за това как всъщност... Тримата, баща ми, майка ми и аз седим мрачни в ателието във Враца и броим стотинките за хляб. Това е за най... Това беше най-често срещана ситуация. Да, за децата тогава това беше така... Не, да. И то е за нас едно абсурдно време само по себе си. Така беше, да. Но всъщност при нас наистина винаги се случваха чудеса. И тя това разказва. Моят баща вярваше в чудеса и казваше, че те ще се случат, ако ги предизвикаш. Ама то в това има много голяма истина, нали? Да, и те се случваха. И тя разказва този случай за Кипър, как когато броим сотинките, е звънна от телефона и в този момент се обаждат и казват: Тома, карим те да направиш изложби, карим цялото ви семейство. И това е самата истина. Това беше началото на 90-те години, когато не можеш е така ти да си хванеш самолета и да заминеш за Кипър, както сега, например. Да. И както историята с биволите, която аз тъкмо това ми е тук в момента пред погледа. Да, той знаеше биволски език. Езика на биволите, да. Той познаеше езика на биволите, защото той е пасал биволи като дете и имитираше биволи, можеше да си говори с биволите. Това е самата истина. Да. Може би на някои от най-младите зрители трябва да обясним какво е бивол, тъй като... Е, предполагам, както... че знаят. Шегувам се, разбира се, но става дума, че градският живот така ощети поколение българчета. Нали, тази връзка с... Тук в случая при Тома Трифоновски, разбира се, драматична война, нали, но връзката с земята, с селото, тя не е за пренебрегване. Тя именно ражда тая чувственост и космически... Затова художниците обичат да рисуват на село или да правят пластики на село, защото там имаш директна връзка с природата. Те обичат да се изолират, да си рисуват, да бъдат стани на мир. Да, слушаме ви, заповядайте. Само, че се намалете звука на телевизора. Да. Моите почитания, господин професор, понеже прекъснаха само с една дума. Защо, както беше по старото академично определение, празниците, събитията, които са се случени по Григорианския календар, се честваха по него, а тези по Юлианския също по него. Да, разбрах, обаче сега в момента нито имаме време да се занимаваме с календарите. По принцип, знаете, говорили сме много пъти, че няма никаква система, но имаме само няколко минути. Нека да ги посветим на Тома Трифоновски и на неговото изкуство. А на този въпрос ще ви отговоря по-нататък, нали, така или иначе. Пък и аз мисля, че вие сам си отговаряте, че просто няма система. А понякога и така се случва. Сега 6 септември, Илчо Димитров се опита да го премести на 18, обаче не става. Нали? Ние сме свикнали да бъде 6 септември. Но както и да е. Да се върнем тук към това... Към биволите. И към биволите, и към това, че времето няма никакво значение за големия творец. В смисъл, той го побеждава с духа си, с... Да, така е, защото... защото в крайна сметка един художник по някакъв начин общува с Вселената. Да, така е. И всъщност той създава свой собствен свят. И в този смисъл побеждава времето. И въпреки тези така философски разсъждения, все пак той си е, през цялото време си е реално в Тома Трифоновски никога не се е затварял херметично. Напротив, даже в най-бедните години той е един гостоприемен човек, плаща навсякъде. Не е смисъл. Той е много щедър. Наистина благородник, той го е казал. Ако това имаш предвид, той никога не се е затварял, дома имаше тълпи с хора. Или да изпада в някакви депресии, мен не ме е ценят. Напротив, това е борбен дух. Нали? Той беше... всъщност той... може би спря да рисува няколко часа преди да почине. Да. Въпреки, че получи инсулт 5 години преди да си отиде, след това инфаркт, той просто, това, което го върна към живота, беше рисуването. Той няколко месеца след инсулта направи изложба в Бургас и пътувахме с влак до там. Да. Просто това беше един човек, който всъщност рисуването беше неговия живот. Мисля, че имаме кадри от една изложба, която е открита от Светлина Русев. Имаше една изложба и в Несебър. Ние не можем да покажем всичко. Значи нашия режисьор не беше подготвил над 100 и няколко там изображения. Не можем да покажем всичко, но
Ето, примерно тук... Това е от, да, сега изложбата, да, тази 30 последната март, изложба. Да. Ми нещо да разкажете за нея, така по-интересно. Ами тази изложба, това кой е, Боян Радев ли или не? Да. Това е писателя... И аз не мога в момента да... Така... Това е Васко Жеков. Да, Васко Жеков. Така, е, значи тази изложба беше на 30 март в галерията на Министерство на културата. Дойдоха, може би, над 100 души. Имаше хора, които пътуваха от различни градове на страната, за да дойдат за откриването на изложбата и за представянето на книгата. Всъщност тогава направихме премиера на книгата. Беше невероятен празник, от който аз почти нищо не помня, не мога да кажа, защото трябваше да се занимавам с други неща. Вие сте в центъра на събитието. Да, а, е, да. Пък и за вас е особено вълнение, в крайна сметка. Това. Да, беше много тържествено, много топло. Аз благодаря на всички хора, които дойдоха тогава. Картините, които бяха изложени, основната колекция, основните картини бяха от колекцията на Боян Радев и на Димитър Инджов. И имаше няколко наши работи. Също така имаше и от колекцията на Яни Митровски и Мария Киркова. Те са два или три натюрморта. Няколко пъти минаха в кафяво. Така, аз съм ги кръстила канелиния натюрморт, да, и канелиния портрет. Баба Петрана, това е Баба Петрана, за която става, да, дума, да, в книгата. Да. Тя е рисувана в село Владимирово. Истинското му име е Люта. Да. Тя е, може да се каже, реален образ, въпреки че е обобщен. Е, разбира се, да. Образ на балканската жена. Балканската... Сега, ви като един благодатен човек казвате, без тях нямаше да има книга. И това е много така рицарско, още в самото начало, нали, да го кажете. Да. Че... И тук сега няма да изброявам всички имена, но става дума за хора от най-различни позиции, нали, и художници, и археолога Венцеслав Гергов. Много добри приятели, да, с Томата. И Никос Кавендис със студенти, Найден Зеленогорски, като, нали, кмет, нали, който е така... Да, който всъщност подаде ръка в самото начало и който ми даде увереност, че в крайна сметка, ако започна да я пиша тая книга, тя че ще получи, да, подкрепа. Да, не, да, не, че ще получи включително и материална, да, да, подкрепа. Но аз тук искам специално да благодаря на един човек. Иван Мирчев, да. Да, Иван Мирчев, това е един сценарист, който всъщност ми помогна. Той прочете първите няколко неща и така даде важни насоки. Но в крайна сметка насоки. Всички ние трябва да благодарим на вас, тъй като без вас тази книга нямаше да се случи. Да, благодаря, обаче аз искам специално да благодаря на Теодор Иванов. Той почина, може би е починал няколко часа преди да ни даде пари за печат. Той е един много голям български бизнесмен, в агробизнеса, да, философ, който имаше отношение и към културата, ами, и изкуството. Да, Боже, целият ни бизнес да има отношение към културата, към изкуството, да, и към българската идея, защото тези платна на Тома Трифоновски с този невероятен, от една страна универсален, общочовешки, но и български колорит, виждате, има... Типичен български, да. Типичен български, може да се открие така някакви сходства с Майстора, с други художници, но като цяло е толкова оригинален, че просто не може да бъде сбъркан с никого. Имаме съвсем малко време, виждате, то и хората се вълнуват, очевидно, че изкуството има... Българина обича изкуството, защото всеки трети от нас е художник или актьор, така е, или, да, писател. Българите са талантливи хора. Нещо в заключение да ни кажете и какво така по-нататък смятате да... Ами аз предполагам, че тази книга ще има второ издание, защото след като излезе на пазара, да, и след като много хора я прочетоха, и след като разбраха за това, че всъщност такава книга е писана, се обадиха и казаха, че имат нека спомени. Нека да покажат, че те имат и много... Има така, да, една част с много добри репродукции, нали, на картини. Така? Да, и предполагам, че ще направим още едно издание, в което ще включим спомените и на много актьори, и на художници, и на всички хора, които се обадиха. И нашия културен център в Скопие, не да му поставям задача, но ето даваме му идея. Нали? За една център, изява, да, която наистина ще бъде на равнище. Да, и това е една страхотна идея, да направим изложба и в Скопие, да представим там и книгата до края на годината. Все пак има повод. Все още много от хората са живи.
Тук е вашия заключителен така, поантата на книгата, ако мога да кажа, на задната корица, точката на радостта. Не познавам човек, докоснал се до томата, да е останал безразличен. Малцина го ненавиждаха тихо, мнозинството обаче беше влюбено в него. Без значение на пол, възраст, цвят на кожата и социално положение. Но любовта беше взаимна. И тук само в заключение за това свидетел 36 души в тази книга. Тя е за приятелството, любовта, свободата, за децата, старци от Македония, с аромат на буи и терпентин и нека радостта да е с вас, докато я четете. Това е просто едно стихотворение в проза. То всъщност не е проза, просто в един много хубав така планта на книгата. Да, благодаря. Да. Ами да, това беше идеята на книгата, радостта да е с хората, защото томата доставяше радост. То на него просто му беше дадено да дава радост. Така го беше родил, така беше роден. Да, да. Това беше едно от най-големите му качества. При него хората се чувстваха щастливи и безметежни. Нямаше проблеми, всичко изчезваше, просто имаше някакъв невероятен оптимизъм при него. Той и беше убеден, че... И го има убеден, в картините, той е този оптимизъм продължава да се съществува. Въпреки, че нали, много от нещата му са драматични, има топлина, има надежда. Да. Благодаря. Това бяха чудесни думи за финал. Благодаря още веднъж на госпожа Светлана Трифоновска. До нови срещи, уважаеми зрители.